сериозна необходимост от предоговаряне и преосмислене на концепция за авторско право и за сродни права. Акта защитава правата, защитава търговските права. Всички трябва да знаят, че става дума за опит на корпорациите да наложат нещо като монополен фашизъм върху потребителите. Тук не става дума за МП3, не става дума за филмчета, които ще изтеглим от замундата или от някъде другаде, а става дума за нарушаване на фундаментални права, сред които са и цифровите права на гражданите. Става дума за вменяване на задължения на доставчиците да филтрират и да проверяват трафика на гражданите, въпреки че лобистите и защитниците на договора акта не го потвърждават това гласно, но ако човек внимателно прочете всичките разпоредби на този договор, ще разбере, че точно за това става дума. Ограничаване и контрол на трафика на гражданите по отношение на това дали те не обменят информация в интернет. Това, което съм чувал като коментари от професионалисти е, че ако трябва да бъде въведена всичката техника, хардуерна техника и софтуерни изисквания, за да бъде проверяван трафика и да бъдат проверявани съмненията за нарушаване на авторско право в интернет, самите доставчици за България, отчитайки обема на трафика на българското интернет пространство, казват, че ще са им необходими между половин милиард и 1 милиард инвестиции. Не помня валутата, дали беше евро или лева, но каквато и да е валутата, това означава едно единствено нещо. Това ще рефлектира върху цената на интернет услугата в България. България в момента е страна с, може би, в топ 10, вероятно, с много високо ниво на качество на тази услуга. И акта ще се отрази и върху това, върху правото ни на качествена и ефтина услуга. Знам за какво става въпрос, без да съм го чел. Да няма свободен достъп до интернет, да бъде съблюдаван, да има шпионаж вътре на потребителите, да се комерциализира, да се оскъпи достъпа до него и така. Не случайно тази маска също я използва и групата Anonymous. Тя показва, че тя символизира един вид обикновения потребител и цялата общност на обикновените потребители, за да покажем, че ние, обикновените хора, не сме съгласни с въвеждането на акта. И трябва тези, които прокарват законите, те първо служат на нас и после на себе си. Затова трябва да се съобразят с мнението на обикновените потребители. Ако България ратифицира акта, няма да се случи абсолютно нищо, защото България е само една малка брънка в цялото нещо. Германия вече отказа да я ратифицира, това е добрата новина. Хубавото нещо, когато имаш кофти правителство и си в Европейския съюз е, че не много неща могат да се объркат, защото твърде малко зависи от локалното законодателство. И България се е натиснали според мене и както и норвежци и унгарци казаха, не е знаела какво подписва. Така че от една страна нямаме много избор, от друга е хубаво, че навсякъде всички хора се дигнаха и най-вероятно акта няма да мине, но е добре да не се успокояваме, а да си търсим правата. Опита ли се да прочетеш текста на акта и да разбереш какво ограничава тя? Не, вчера го намерих, обаче изобщо не трябва да го чета. Това е лобистки текст от едни чичковци, дето на времето продаваха плочи и после почнаха да правят филми. И сега изведнъж хората, когато имат безплатен достъп до някои от тези неща, а за други са готови да платят, ако са качествени, се оплашиха, че приходите им ще намалят и започнаха от Щатите, започнаха от Европа да натискат уж срещу копирайт, като си остават страшно много вратички за да спират всякаква дейност, която не им харесва, да спират достъп до свободна информация и да поддържат хората информирани единствено от платени вестници, от контролирани медии и така нататък. В основата си акта ще наложи голяма цензура на интернет и ще забрани до голяма степен споделянето на информация. Според акта е забранено разпространението с търговска цел на съдържание, обаче, както видяхме, свалиха сайта Mega Upload, който този сайт, там се качват файлове, за да се споделят с изцяло не търговска цел, а просто като имаш нещо да го споделиш. Аз смятам, че ГЕРБ ще играят абсолютно на инат, както до сега го правят и най-вероятно те ще направят всичко възможно да ратифицират акта в българския парламент, договора. Важно е, че няма да има в първо и второ четене, както с нормален законопроект. Това ще бъде ратифицирано на едно четене в Народното събрание. Въпреки че Германия, Полша, Латвия,
Чехия, европейски страни отхвърлят, техните парламенти отхвърлят акта. Ако България го подпише и страните, които са подписали договора, станат 6, тогава по силата на самия договор България ще трябва да предприеме вътрешно законови мерки, за да приложи на практика разпоредбите и изискванията на този закон. Тоест, моето не съвсем професионално разбиране по отношение на това, ако Европейския парламент отхвърли акта, е, че въпреки това България, ако го е подписала, той ще бъде валиден договор за България. И тя ще трябва, страната ни ще трябва да се съобразява с него. Тогава интернет за обикновения потребител как ще изглежда? Не мога да гадая, но няма да изглежда добре. Няма да изглежда добре по отношение на свобода, по отношение на качество на услугата и по отношение на достъп до информация.